както при повечето хора. И моят живот ме стресираше по 24 часа в денонощието. И сутрин след петото кафе в офиса имах чувство, че някой набива стоманени пирони в черепа ми. Познато ли ти? Бях убеден, че нищо не може да се направи, че няма спасение. Гълтах хаолин, аспирин, аналгин, ескадрин, ибупрофен, даже пробвах течен аналгин на ампули. Нищо не помагаше. През деня се гърчах в агония на работа. Вечер се мята като риба на сухо в леглото. Бях отчаян. Тогава открих това, което ми трябва. Това, което ме кара да се чувствам по-добре, за по-дълго време. Благодарение на него сутрин вече ставам свеж за работа. Изпълнен съм с бодрост, с енергия. Ако го взимам всеки ден, то трайно премахва главоболията ми, както нищо друго от аптеката. 10 мг сутрин, 10 мг вечер. И от болката няма и следа. Затова избрах. Хероин. Модерното решение. Вече съм нов човек. Усмивката се върна на лицето ми. Смажи болката с хероин. А следващия път, вместо 5 кафета, мисля да опитам кокаин. Прахчето, което събужда както никое друго на света.